Паисий. О, неразумни Юроде! Поради що се срамиш да се наречеш българин? Или не са имали българи царство и господарство? Ти, българино, не преощай ся. Знай свой род и язик. Паисий, 1762. 120 годин. Тъмни, дълбоки. Там вдън горите атонски, високи убежища, скрити от лъжовния мир. Место за молитва, за отдих и мир. Де се чува само ревът беломорски или вечни шепот на шумите горски, или на звона тежки и на божният звън. В скромна килийка, потънала в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща пишеше наведен. Що драскаше той там, умислен, един? Житие ли ново, нов ли дамаскин, зафанато дълго прекъсван, оставян и пред кандилото сред нощ пак залавян? Поличби ли Божи записваше там? Слова ли духовни измисляше сам, за в чест на някой славен чудотворец, египтянин, елин или светогорец? Що се той мореше с тоя дълъг труд? Ил бе философ, или беше луд? Или той канон бе тежък и безумен, наложен на него от строй игумен? Най-после отдъхна и рече: конец. На житие ново аз турих венец. И той фърли поглед любовен, приветен към тоз труд довършен. Подвиг многолетен, на волята рожба, на бдението плод, погълнала безшумно половина живот, житие велико, заради което той забрави всичко, дори и небето. Нивга майка нежна, първенеца свой, тъй не е гледала, ни млади герои, първите си лаври, ни поетът мрачен своя идеал, нов, чуден, светлозрачен, и кът някой древен библейски пророк, ил на Патмос дивни пестинния строк, кога разкривал е въз гладката кожа тайните на мрака и волята Божа, той хвърли очи си разтреперан блят към хаоса тъмни, към звездния свят, към бялото море заспало дълбоко, и вдигнате с листи и викна високо: от днеска нататък българския род история има и става народ. Нека той познае от моето писание, че голям е той бил и пак ще да стане, че от славния Будин до светия Тон бил е припознаван нашия закон. Нека всякой брат наш да чете, да помни, че гърците са люде хитри, вероломни, че сме ги бласкали и не един път, и зато и не можат нази да търпят, и че сме имали царства и столици, и от нашата рода светци и патрици, че и ние сме дали нещо на светът и на вси словене книги да четат. И кога му викат българино бесно, той да се гордее с това име честно. Нека наш брат знае, че Бог е велик и че той разбира български язик, че е срам за всякой, който се отрича от своя си рода и при гърци тича, и своето име и Божия дар зафърля безумно като един товар. Горко вам, безумни овци заблудени! С гръцка отрова, що сте напоени, дето се срамите от вашия брат и търсите пища в гръцкия разврат и ругаете грешно бакини си кости, нашите нрави, че те били прости, та не вашето племе срам нанася вам, о безумни люде, а вие сте му срам. Четете да знаете, що в стари години по те земи славни вършили дедини, как с много кралства имали събран и била велика българска държава, как свети Борис се покръстил в преслава, как е цар Асен тук храмове градил и дарове пращал, кой бе Самуил, дето си изгуби душата в ада, покори Дорацо и влезе в Елада. Четете и знайте кой бе цар Шишман и как нашето царство сториха го плян, кой би Иван Рилски, чиито свети мощи чудеса се славят до тоя ден още, как се Крум преславни с Никифора би и из черепа му руйно вино пи, и как Симеон, цар угрите прогони и от Византия приема поклони. А той беше учен, философ велик и не се срамеше от своя език, и кога нямаше кого да надвива, той пишеше книги, за да си почива.
Четете и знайте, що съм аз писал. От много сказания и книги събрал. Четете, о братя, да ви се не смеят и вам, чужденците, да не се гордеят. Нави моята книга. Тя е вам завет. Нека се преписва и множи без чет и пръска по всички поля и долини, де българин страда, въздиши и гине. Тя е откровение, Божа благодат. Млади и прави мъдър, а стария млад. Който я прочита, няма да се кае. Който знае нея, много ще да знае. Тъй мълвеше тос мъж в килията скрит, с поглед умислен, в бъдещето впит, който много бдения, утринни пропусна, но пачето перо нивга не изпусна и против канонът и черковни извън работеше без отдих, почивка и сън. Тъй мълвеше преди 120 годин тос див светогорец, за рая негоден, и фърляше тайно през мракато газ най-първата искра в народната свяст.